През миналата година броят на безработните в Добричко пада с почти 2 на 100 спрямо 2016. В областния център тя е 4,3% и бележи спад от близо 1 на 100 спрямо предходната година. Постъпилите на работа са 8063 безработни от областта през 2017 година. От тях най-голям е делът на лицата без квалификация, близо 40% от всички започнали работа, следвани от лицата с работническа професия около 35% и с специалност около 25%. Устроените на работа младежи под 29 години са близо 1400. Заявените работни места са над 8300, като 73% от тях са в частния сектор. Най-голямо търсене на кадри има в туризма и преработващата промишленост. Съответно, по програмите за заетост са обявени 157 работни места, като 723 са обявените места и по оперативната програма развитие на човешките ресурси, като по мерките за заетост са заявени 54 работни места. Към днешна дата вакантните места са 129, основно за лица със средно и основно образование. Търсят се банкови служители, технически сътрудници, работници в шивашката, обувната и мебелната промишленост, строителството и транспорта. Фирма Свет. Продажба и сервис на пожарогасители. Изграждане и поддръжка на системи за пожароизвестяване. Повече информация на svet-bg.com и на телефон 0888 38 45 21.